България вече изнася агнешко месо за южната ни съседка Турция, след като бе подписано споразумение между двете страни. Разходите по изследване на месото ще се поемат от Министерството на земеделието и храните. Председателят на Организацията на местни породи овце в България посочи, че за Турция се изнасят агнета с тегло между 30 и 50 кг. Не са малко парите, това са по 50 лева на животно. Трябва да дойдат на место купувачите, а не прекупувачите. Ако са истински купувачи, ги взимат директно от фермата. Това е голямо рамо за един животновъд и някаква сигурност ние вече имаме. И стимул, за да гледаме тия животни. Договорената с Турция цена е 5 лева на килограм живо тегло. На вътрешния пазар агнешкото месо тази година малко поскъпна в сравнение с миналата и се търгува между 5,50 и 6 лева за килограм живо тегло. 333 бройки животни, средно старопланинска овца отглеждаме. Тая година малко е по-силно търсени има сравнение с другите години и цената е малко по-добре от предходните. Според животновъдите най-големия проблем към момента е вносът на агнешко от Румъния и Гърция, което прави България не толкова конкурентно способна на пазара. Не бива тази практика, както беше до сега, да продължава. Влизат живи агнета, колят ги в България, удрят печат, че са български и ние лъжим българския потребител. От Организацията на местните породи овце вярват, че проблемът може да се реши със специално етикиране на продуктите, произведени от редките български породи, които са застрашени от изчезване.